И така, здравейте майнкрафтъри, аз съм Сифон 129, тук са мене Крис са там и играем в нашия сървър на име Бургаскрафт. И кажи здрасти на YouTube. Здрасти на YouTube! Значи и нека да започваме. А ти мислиш ли да стои? Не знам. Не знаеш. И сега тук сме на спауна. Той е як. Да, дами и господа, Миналия път правихме клипче, но тогава нямахме ларповете. Сега ги имаме. да, сега обаче Постера ги се беше върна. запаметил. Да, я запаметихме ги. Аре, няма ли да кажа така и на YouTube, бе? Бати. Добре, тук се обади. И така, дами и господа, нека да започнем с ревюто, защото отдам сега аз снимам, преди направихме ревю с Джапи 100, който той направи ревюто на сървъра, но сега е време и аз да го направя.